твоя. Дай свирката. Айде, моето момче. Айде, смело бъди. Добре, Тео, не. Стойте. Кайо, виж дясно, Кайо. Айде, Кайо, към него, Кайо. Браво! Кайо. Айде, Теодоре, айде бе. Затичи се. Давай. Браво, Павка. Айде напред. Давай, стъпи. Павка втъча. Кайо, ти си. Браво, Део, Фания! Браво! Стой, не бързай, спокойно! Не бързай! Кайо! Део, от ръка напред я ритни. Ритния! Браво! Тръгвай, мина, тръгвай! Аре, Марти! Дай, Тео! Васев, тръгвай! Браво, бе! Центъра не може да прескача. Центъра Не може зад центъра от ръка. Не може. Точно това щях да ви кажа. Айде, Иване, смело! Ето тук е вташ. Нищо, браво, момчета! Чай, Саш, ще ти да му кажа. Играй, нищо те, айде, давай. Там малко да си изпълнят както се изпълниха и толкова няма смисъл от нарушение. Спокойно. По-бързо от другото. Павеле, взимай, Павеле. Кайо напред, браво, Кайо. Браво, Деяне. Ъгов, оранжево, ваше. Павка! Всеки да си застане до човека. Павеле от вътрешната страна. Павеле от другата страна. Браво! Биго! Мома. Много лесно, да няма удар! Махай, Павка, браво! Тъч! Браво, Део! Тъч, Момо, стуча! Мома, айде, ритния в тъч! Браво, Део! Део, спокойно! Не бързай! Павел! Део! Павел! Павка, айде бързо! Браво! Тръгвай! Теодоре, айде тичай, бе, Теодоре! Стой на паната! Марко, Тео, Отивай натам! Айде бързо! Биго! Давай! Браво! Теодоре, айде, карате! Не, Павка, не, стой! Дай, ще вземеш моето момче! Айде, Кайо, излез, Кайо! Стой, вече, стой! Стой, Кайо! Айде сега! Махай я! Браво, Деяне! Браво, махай! Нищо, взимай, айде, давай! Браво, момчета! Део, център! Давай Ники до края! Браво, Велев! Момчета! Ритнете я в тъч, като не няма какво да я правим, не напред! Ти си гръб към терена! Към терена си! Стой, Тео, върни, Тео! Точно Павеле, така! Кайо! Така е, тук него да не се обърне! Дай, Момо! Айде, Кайо, Махай! напред! Браво! Марко, покажи си врата! Марко! Кайо, не на Павка, Биго, Павка! Браво, Део! Браво, Део! Тъч оранжево! Айде, Биго, Кайо! Павеле! Теодоре! Кой пазиш тука? Теодоре, айде де! Малко! Давай, Тео, айде напред! Айде напред, тръгвай сега! Айде, обърни се, взимай я! Браво! Давай! Марти готов! Браво, Павел! Браво! Тео готов към човека! Връщай, Павка, стойте! Взимай я! Аре, Марти, тръгвай! Йоане, тръгвай напред! Браво! Би, Кайо! Не, бе! Айде, мамо, излизай! Браво, Тео, нищо! Кайо, ти си! Браво! Павка, срещай, Павка! Хващай! Браво, Деяне! Спокойно сега, не? Айде, Тео! Добре, сам си! Спокойно, обърни се! Браво! Айде, тръгвай сега! Давай, Тео, давай! Браво! Айде, мамо! Напред, Браво, супер! Браво, момчета! Ники, идвай тук! Тео, гърба! Тео! Ники, идвай близо! Сице сега, Айде, обърнете се! Теодоре, обръщай се и гледайте! Айде там, човек! Айде, мамо, айде ти си, мамо! Лекичко към него, мамо!
Браво, Теодор! Добре, добре, Павка, ставя, Павка. Павка сега пази да не изпълня тъча бързо към нашата. Павка, Павка. Стели, тъч е наш. Стели, взимай тъче. Павка, върни се, Павка. Павка, гледай да не тръгне сега към нашата врата. По-назаде! По-назад, дръпни назад. Още назад, бе! Така, айде, Момо! Дай, Момо, дай! Браво! Кайо срещи, Кайо! Махай, бе! Браво, Део, ставай! Пащай! Браво! Део! Чакай сега! Теодоре, ела тук, Теодоре! Тук в празната. Виж! Браво, нищо! Браво, Део! Хвани се пак! Павел имаш! Павел, айде на тъча! Излезе, оранжево. Павка, малко по-бързо. Айде, Теодоре, върни се да помогнеш. Ей! Мартине! Тео готов. Лагов удар. Тео готов. Всеки до човек! Павеле! Браво, Део! Теодоре, там! Айде, Момо! Добре. Кайо, изпълнявай, Кайо! Кайо, айде, изпълнявай, Момо, отивай напред, Момо! Тръгвай напред, Момо! Кайо, не бързай, Кайо! Можеш на Деян! На Деян, бе! Айде напред сега! Напред, Павка! Давай, Момо, дай! Айде, Момо! Айде, давай, Момо! Айде, Теодоре! Двама сте! Момо, върни се! Браво, Момо! Газ, Момо, ставай! Момо, гониш! Ама е, там има човек! По-бързо! Браво! Кайо, не стой зад Павел, гледай човека до тебе! Всеки да хване дете! Добре, давай! Браво, Павка! Браво! Айде с хората, давай, айде! Зад вас! Браво, Дай, Тео! Айде, Теодоре! Браво! Хващай я! Теодоре, отвори! Момо, отвори! Тук, можеш да направи. Айде, Вася, дай тук на Тео! Айде, Тео! Пред него! Тео трябва да си пред него! Браво, Кайче! Браво! Тео, браво, ама трябва да си пред човека, разбираш ли? Тръгни сега напред! Не, чакай! Дръпни я, можеш на Део! Спри я! Ритни я напред! Така, айде, Момо! Срещай го! Нищо! Айде, пас на Павел! Момо на Павел! Айде, излез, Кайо! Браво, Павка! Стой! Павка, айде! Там! Максимов, ляво! Айде, Момо, дай! Кайо, дай. Кайо, трябва да си... Не бързай! Дай, Кайо! Браво! Пак! Айде, Тео! Добре! Тео, изпълнявай, аз! Ъглов беше. Да. Ъглов, Део! На оранжевите! Няма подскочи от защитник. Тео! Максимов! Теодоре, айде, вземи, айде! Мартине, по-бързо ти е крал! Биго! Не! Добре! Не бързай! Отвори! Всеки по позиция! Айде към Тео! Тео, айде, ти си Тео! Ма Тео не го остави да мине пред Тео! Момо, айде напред! Не се хвърляй там! Айде! Браво, Кай! Айде, Тео! Паща, Йоане! Добре, Тео! Сменете с Мартин Марто да я нападате от ти право! Йоане, гледай! Айде напред! Браво! Мартине, тръгвай, бе! Айде, Мартин! Бавим се, губим време и ето това се случва! Дай, Павка! Тео!
Отстъпай, бързо настрани. Айде, напирай. Браво. Теодоре, видай веднага. Ляво, Теодоре. Мартине, излез пред. Дай, Момо. Браво, Момо. Теодоре. Дай, Тео, дай. Отпред. Дай, Момо, взе, Момо. Ники, местиш ли се? Айде, далеч Дай. си. Браво. Давай. Браво. Взимай, Чаушев. Йоане, не дай да спиш. Давай, Момо, Взимай, Момо. Гледай, Теодоре. Дигай глава. Айде, пас на Павел. Кайо, павката. Павка напред. Браво, Чаушев. Това е хубаво поема. Давай да се даде. Кайо, набързо. Кайо, срещи го. Браво, Кайо, ставай. Браво, Део. Пания. Добре, браво. Стига се хвърля, Николай. Павка. Ей, отзад има двама. Кайо, върни. Айде, Момо, айде. Добре, срещи го. Престани да се изхвърляш. Айде, Тео. Напред, Тео. Обърни сега. Айде, Момо. Браво, бе, Момо! Браво, Павка, излез. Излез напред. Павка, излез напред. Стояне, отстъпвай. Готов сега. Дай, Айде, Момо, дай. Браво, Момо, взимай сега. Добре, Момо. Браво, нещо, Момо, браво. Стояне на мястото за Марто. Марто, ела. Тео, ела към мене насам. Добре. Кайо. Ники, искай топката. Търси ме да играе. Мака я. Стояне, играе. 7 секунди. Папче. Давай. Дуспа. Кайо. Стели Дуспа. Стели Дуспа има, Стели Дуспа. Дигни главата. Той свърши времето, страшно. Дай смело. Браво, Диане, спасиш ли от мене почерпка? Чули, Диане? Почерпка. Айде, Тео, давай. Готов. Айде да Каляне подгонуде. Нищо. Идвай насам, айде.